демонстрационна жътва на царевица в черпанското село Златна ливада. Но добивите, които получихме, са от порядъка между 1250 до 1500 кг. Разбира се, потенциала на тези хибриди има още какво да се желая от тях. По време на наливане на зърното, дъждовете поспряха и оттам добивите са около 1400-500 кг. Влагата е дори под стандарта, дори под 14%. В демоопита участват хибриди от 400 до 600 по ФАО. Първи поддобив в класацията сред най-продуктивните хибриди на Пионер е новото попълнение в портфолиото им – P0937 с добив близо 1600 кг от декар. Най-интензивният хибрид в портфолиото на фирма Пионер тази година на капково напояване имаме добиви от по над 2000 кг от декар при влага около 16%. Над 1500 кг от декар зърно даде силажната царевица на Пионер. Много голям интерес представляват силажните хибриди царевица. Тук участваме с един такъв, а именно хибрида P1535, който е хибрид с направление силаж и зърно, като характерното при него е, че е с много здрава коренова система, огромни растения, достигащи до 3,50 метра височина, типичен хибрид за силаж на външен вид, но в същото време и добивите, виждате, от него по нищо не отстъпват на останалите хибриди за зърно и силажа добит от 1535 е с по-висока хранителна стойност. Optimum Aquamax продуктовата линия е изключително надежна, респективно добивите са стабилни и високи в сухи години. Хибридите имат здрава и мощна коренова система, силно изразен stay green ефект, а еректиралите им листа осигуряват по-малка транспирационна повърхност. Използват много разумно водата, заради контролираното отваряне и затваряне на устицата по листната петура. През годините доказаха, че тези хибриди имат по-висок добив потенциал, особено при по-засушливи години. Добивният потенциал е средно с около 10% над останалите наши хибриди. При царевицата превъзхождаме, бих казал, по-голямата част от конкурентните хибриди, които са на пазара. Стабилното се представяне с това, че имат много бързо дружно поникване, позволяват нашите хибриди по-ранно засяване. В момента при пионерските хибриди, голяма част от тях, има възможност фермерите да започнат сеитба дори при температури от 7-8 градуса на сеитбеното легло. Растителната защита на полето е изведена с хербицида Principal Plus, 44 грама на декар, заедно с 0,1% разтвор Trend в начало на вегетация с неземна техника, 25 литра работен разтвор на декар. Тъй като това е трикомпонентен хербицид при царевица с римосулфурон, никосулфурон и третата съставка дикамба, имаме рестрикция, че ползваме до 6-ти лист на царевицата. Хербицида работи безотказно за това, за заплевеляването срещу балур, както от семена, така и от коренища, от ризоми, беше преобладаващо. Най-вече заради това се спряхме на този продукт. Чистият старт на културата увеличава шанса с поне 10% по-висок добив. Слънчогледът, другата култова за компанията Култура, също работи в полза на тези, които я предпочетоха. Експресън хибридът P64LE25, който е засят на близо 2,5 милиона декара, отчете много добри добиви. Иновация от Пионер е продуктът N-Lock, стабилизатор на азота, който след третиране на полето добивите се повишават средно с 5 до 10%. Или с по-малка себестойност от приложение на торове се получават по-високи добиви.